нещо, което мога да се случи тук, нещо не сме за нещо. Аре да ги дикам. А посвети за гадуларите, човече, ненормални. Да, да, да. А ето сега ще се надяваме да изпаднете в шок. Гипотранспирате. Защото ще правим бибокс, ще свириме на китара, ще свириме на гадулки и ще рапираме на английски. Обаче първо сам ще направя едно прекрасно представяне на неговото умение. Само заповядай и покажи какво умееш, брато. Аз ще ви помоля за една услуга, дами и господа. Аре да си поплескаме. Стана як. What is it?